Така, здравейте хора! Днес сме в PvP България и така, сега ще ви покажа, нали, след рестарта сервера. Ще ви покажа ларповете, всичко ще ви покажа. Така, само ви нещо. Добре, първия ларп е ларп евент, първия евент, ларп евент. Така, ларп евент е наистина, ето, много е хубав, нали. Ето тук, нали, Crossfire, слага честовете отгоре и чупи и падат всякакви неща. Ето, гледайте какъв е хубав ларп евент. Ето, клавчика, всичко си има. Така, другия ларп. Другия ларп е ларп лабиринт. Изчайте сега. Така, хора, тук сме на ларп лабиринт. Тук нали, има един лабиринт, по който, нали, който мине си получава наградата. Другия ларп ранг. Ларп ранг, да. Така, хора, наистина много добре ще ви покажа ларп ранг. Така, първия ранг е VIP за 3 месеца. VIP иска 2 лева и 40 стотинки SMS. Така, команди и екстри за VIP. Той може да се телепортира, има и Kid VIP, има и Back. Може да прави 3 хомове, може да си отцветява буквите и може да влиза в пълен сървър. Следващия ларп е Чакайте малко само. Да. Да, следващия ларп е Елит. Елита е нали, елита струва 6 лева, нали, SMS. Командите са му и екстрите, нали. Fit, Eat, Repair, Workbench, 5 хомове, Kit VIP и Kit Elite, Clear Inventory и Heal. Така, бонус, като го закупиш и нали ти дава 10 бедрук ти дава, 10 диаманти, 20 енчат бутилки. Да, трябва да сте с празен инвентар, нали, преди да закупите този ранг. Следващия е Warlord. И да, той струва 12 лева SMS, командите екстрите Inf, Ender Chest, Hat, 9 хомове, Kit Warlord, Kit Elite, Kit VIP. Бонус 32 бедрок, 32 диаманта, 64 бутилки. Legend е 18 лева SMS, нали? Да, 18 лева SMS. Има Top, Near, Spawner, Pickle, Chicken, Mushroom и 15 хомове от дебелен префикс, Kit Legend, другите рангове може да си вземат китовете. Бонус 64 бедрок, нали, един стак бедрок, един стак диаманта и 122 стака ничогите бутилки. Кит Титан, който е много як.
То струва обаче много скъп, нали? 24 лева, команди текстите. Безкрай хомове, удебелен, никнейм, префикс, кит титан, кит левин, кит варворд, кит лейдвип. Бонус 128 бедро, 128 диаманта, 320 инчат бутилки, бъдете спредаден, да бъдете спредаден. Следващия ларп е Уилд. И тука наливате тук и тук ме страх да ходя там, нали, защото трябва някой да някой ще ме убие. Абе го да е спамва и там на едно островче и вие отивате напред, нали, да си търсите хом напред, да си правите, нали, хома. Тук си има на спауна една пик фермичка, на степите пасенци, така за храна, все пак. Как без пик ферма? Гледайте колко хора са. Хора, има бот атака. Има бот атака. Добре. Ето тук как изглежда днеска Crossfire. Много се помъчил човека. Браво. Ето го Crossfire Император. Нека. Само да му кажем, че правя ревю. Ето. Така, ето как изглежда. Доста добре. Направено е така, като виждате, тук има, нали, такива, но той човек е неговарен, няма смисъл, нали. Ето, спам ви ето тук. Тук ви пише добре дошли в PvP. Ранквете, Warp Rank, така, тук някакви. Старт команда, ке старт, нали, ранк, да, ранковете. Ето тук има Enchant. Да, е къде е, тук има малко. Леле, супер. Да, тук е Warp Enchant. Ето тук има за 30 левел. Тук за кой левел? За 10, 9 и така. И тук е за към 20 лево, 20-15 там някъде. Ето тук има, това е тук се слагат айтеми за бедни. И тук. Така. SMS услуги автоматични. Owner Crossfire, админ миргата. Сайта е pvbulgaria.eu. Ето тук трябва да не използвате хакове, да не рекламирате сървъри, да не псувате, да не спамите. Да не използвате расизми, уважавайте екипа на сървъра. Лъженето и маменето е позволено. Какво? Позволено? Добре. Твоят акаунт е твоя. Твоят акаунт е твоя отговорност. Предаването и позволението е позволено. Нямате право да поправят итеми на друг. Хепър има право да иска споделено от който и да било. Това са командичките. И тук това са ранковете. Как се е направено много хубаво. Добре, браво. Crossfire доста се постарал. Браво на него. И това ще бъде от клипа. Това е ревюто, само да ви покажа хомето. Не, няма да го покажа, защото да. Иначе, да. Някой. Добре, чао, това беше от мен. Като цяло, това е клипа. Чао.